Добре дошъл на тази водена медитация, предназначена да ти помогне да създадеш нови положителни навици с лекота и намерение. Намери тихо и удобно място, където можеш да се отпуснеш, без да се разсейваш. Внимателно затвори очи, намести се максимално удобно и вдишай много дълбоко. И издишай. Позволи си да пристигнеш тук, в настоящият момент. Започни като насочиш вниманието си към собствения си дъх. Вдишай 3 пъти много дълбоко през двете ноздри и издишай бавно през устата. С всяко следващо вдишване и издишване усещай как тялото ти става все по-леко и по-спокойно. Усещай как целите ти крака, ръце, лице се отпускат напълно. Наблюдавай гръбнака, гърдите, корема. Отпусни челюстта, отпусни езика, отпусни очите. Наблюдавай дали усещаш напрежение в тялото си, в ума или в сърцето. И с всяко следващо издишване позволявай на напрежението сякаш да се разтапя надолу към земята. Представи си, че си заобиколен от топла, ярка, успокояваща светлина, която нежно те води все повече към състояние на дълбока релаксация. Сега си намисли един положителен навик, който желаеш да развиеш. Може би това е да се събуждаш по-рано, да се храниш по-здравословно, да спортуваш или просто да бъдеш по-щастлив. Визуализирай себе си как въплъщаваш този навик с лекота и радост. Сякаш се поглеждаш отстрани и наблюдаваш как вече го живееш. Почувствай емоциите, които идват с него. Увереност, мотивация, спокойствие, баланс. Представи си как процъфтяваш с този нов навик, чувствайки се горд и удовлетворен от себе си и от живота си. Повтори си следните утвърждения на ум или на глас. Аз съм способен да създам положителна промяна в живота си. Новите ми навици ми носят радост, баланс и удовлетворение.
всеки ден правя малки, смислени стъпки към целите и мечтите си. Търпелив съм към себе си в този процес на израстване. Вярвам в способността си да успея. Топете се още по-дълбоко в тази визия за себе си. Почувствай как тя все повече се превръща в твоята реалност. И си позволи да се отпуснеш в тишината и спокойствието. Ако умът ти започне да блуждае, нежно го върни обратно, като си повтаряш следното утвърждение. Вярвам в способността си да остана последователен и мотивиран. Вярвам в способността си да остана последователен и мотивиран. Вярвам в способността си да остана последователен и мотивиран.
издишай. Изпитай много силна благодарност за този момент, за намерението, което си постави, за това, че отдели време за себе си и за положителната енергия, която култивира. Когато си готов, леко размърдай пръстите на ръцете и краката си. Като бавно върнеш осъзнаването към заобикалящата среда. Отвори бавно очи, като пренесеш тази спокойна, съсредоточена енергия със себе си през останалата част от деня. Благодаря ти, че сподели това време с мен. Нека новите ти навици да процъфтят с лекота. Намасте!